Честно казано, бях оптимист още преди началото на този матч, че може да вземеме трите точки, тъй като знаете, че в къщи играеме агресивно, играеме концентрирано, с желание за победа. Видяхте, че пресирахме непрекъснато, искахме да пресираме Литекс в тяхната половина. До някъде успявахме, но този синхрон може би ще дойде по-късно, тъй като имаме много нови футболисти, които трябва да се сработат. Но все пак смятам, че равенството е справедливо. Един на един. По една точка си взехме, така че гледаме напред. Благодаря ви. Сега Галя, страшно много изгубени топки в центъра на терена, които даваха възможност за атаки на Литекс. Какво се дължи това на липса на сработка, на напрежение? Ами, мисля, че сте прав. Не, до липса на качества не мога да кажа, тъй като имаме добри футболисти, особено в средата на терена. Знаете, че там си Златински, и Дани Георгиев, и Барин Петров, който е опитен. Смятам, че имаше леко напрежение в нашия отбор. Аз им казах преди матча, че всичко може да се получи в този матч, да играят спокойно, разкрепостено. Мисля, че първото по време притежавахме повече топката с тези грешки, които вие споменахте, че ги направихме и направиха контратаки, но така или иначе се умяхме да се предпазиме от други голове. И за мене, може би, разковничето беше в края на първото по време, когато ни вкараха нелеп гол. Нито са ни хванали на контратака, беше едно центриране обикновено и там се стъписахме, не можахме да избиеме топката. Ако бяхме влезли на повремето 0 на 0, смятам, че щяхме да победим, но пак ви казвам, че равенството е справедливо. Други въпроси, колеги? Да. Много или малко са две точки на старта на първенството? По принцип е желателно да се взимат максимален брой точки от всеки матч, но, както казах, през седмицата вече имаме други цели, нови цели. Не се целиме на високо, искаме да обиграем един добър отбор, който да е конкурентно способен, но това ще стане в следващите 1-2 месеца. Ще търсите ли още футболисти и имаме време до края на трансферния прозорец? Ами ще търсиме до 31 август, ще търсиме още футболисти, още 1-2, ако привлечеме. Знаете, че групата ни беше изцяло 18 полеви футболисти с 3 вратари. Така че имаме нужда още от попълнения. Но смятам, че футболистите, които в момента са в Локомотив Пловдив, имат качества и ще се иска време, за да могат те да ги покажат. Ще заиграе ли Наско Курзов много? Ще видим. Има разговори в тази насока. Ако дойде и се разбереме, смятам, че може да заиграе. Всичко зависи от него. Той има качества с голям потенциал, просто така му минават годините, че почти никъде не се задържа дълго време. Но не е само при него този проблем. В много млади български футболисти виждате, че единствено това е проблема. Ще преценяваме другата седмица и ще видим дали ще бъде привлечен. Да. Други въпроси? Ваше признак имаше претенции към някои от футболистите, играли първото по време. Каза, че може да се разделите с тях. Мене ли ме питате? Мене? Не, питам и вас, да. Ами съжалявам, не съм чул президента какво е казал. Не съм го чул. Като го чуя, тогава ще взема отношение по този специален въпрос. Каза, ще ти говори с вас. Аз ще говори с мен. Според мен имаше всичките футболисти, които играха в първите минути и после, които влезах и раздадоха се до край. Това, че на някой не му е вървяло, това е съвсем друг въпрос. Така че, вие си задавате въпроси професионални на президента, той ще ви отговаря професионално, то се вижда. Няма да има проблеми, но повече ме питайте мене за тези неща.